Здравейте! Вие сте с предаването на Сега Опозиция. Случайност ли е, че протоколите от разпита на Петя Банкова, бившата шефка на митниците, изтекоха в публичното пространство точно сега, когато политическите страсти са толкова нажежени? МВР противодейства ли реално на търговията с гласове? Какво да очакваме след изборите за главен прокурор и председател на Върховния административен съд? Това са част от темите, които ще обсъдим сега с Иван Демерджиев, бивш служебен министър на вътрешните работи и на правосъдието, адвокат от Пловдив, беше и ръководител на колегията там. Здравейте, господин Демерджиев. Да започнем обаче с една така гореща и неприятна тема от снощи. Ексцесиите пред Народния театър. Беше ли адекватно поведението на служителите на МВР? Аз не бих коментирал поведението на служителите, но бих коментирал поведението на ръководителите, защото когато има едно такова мероприятие, то се планира, там се разставят сили, прави се план за действие, силите трябва да са достатъчно и трябва да са добре инструктирани как да действат. Очевидно в случая това не беше на лице, т.е. или беше допуснато това нещо, което се случи, умишлено да се случи, или беше допуснато поради груба небрежност на този, който е планирал и организирал това мероприятие. На къде клоните повече? Умишлено или небрежно? Не мога да преценя, но и в двата случая е осъдително да допуснеш да стават хората свидетели на това, на което станахме свидетели. Защото вчера. Като че ли или по такива събития много по-сериозни събития, наблюдава, по-сериозни или има хора с разбити глави. Много по-сериозни събития МВР е охранявал без да има нито един пострадал физически. Тук нито имаше толкова много хора, нито имаше предпоставки това нещо да се случи. Отново ще кажа, една от двете възможности се е сработила и двете са неприемливи от моя гледна точка. Каква отговорност трябва да се понесе тук и на какви нива? При всички случаи дисциплинарна отговорност, минимум от този, който е планирал операцията, но при всички случаи отговорност носи както професионалното, така и политическото ръководство, защото този проблем беше очакван. Той беше експониран преди да се случи, че предстои това нещо, че е възможно да се случи. Много нелепо е, когато това се говори в обществото, когато се очаква, МВР да допусне очакванията да станат реалност и да станем свидетели на тези грозни сцени, които видяхме по записите. Като че ли каза тази сутрин министъра, че не са имали данни за... Това е още по-лошо, ако е така. Значи предварително се работи оперативно, предварително се проверява какъв е потенциала на една такава проява, ще се включат ли в нея хора, които са склонни към агресия или към подобен род поведение, ще се използва ли проявата за други цели, както често сме ставали свидетели. Това е оперативна работа, която се прави предварително. Ако тази работа не е свършена, още по-зле, това не може да бъде оправдание, това е утежняващо отговорността обстоятелство. Да се върнем на темата за Петя Банкова и изтеклия протокол от разпит. Първо, как тълкувате ви изтичането сега? Случайно ли е? Тази тема има два аспекта. Единият е начина, по който станаха обществено достояние показанията на госпожа Банкова. А вторият аспект вече за по същество какво съдържат тези показания и за начина, по който действа прокуратурата. Ще започна от начина, по който изтекоха. Това е един симптоматичен за българската реалност начин, когато пожелае държавното обвинение да стават достояние на обществеността, определени материали, подчертавам, от досъдебно производство и то в определен аспект, в определен момент с определена цел. Подобно правосъдие чрез медиите, според мен е абсолютно недопустимо, защото ще припомня, че в наказателния процес действа презумпцията за невиновност. Много често прокуратурата се оправдава с това, че адвокати може би са изнесли тази информация, но много интересно, че информацията винаги обслужва интереси, зад които стои или тези, зад които стои прокуратурата. Не съм видял така да изтекат материали, които да обслужват директно интереса на един или друг задържан или един или друг, срещу когото се води досъдебно производство. Многократно се нагледахме на подобни случаи. Много често след такива случаи резултатите не са такива, каквито прокламира или очаква прокуратурата. Така че крайно време е това правосъдие през медиите да престане. Крайно време е прокуратурата да има еднакъв подход към всички досъдебни производства и ако огласява материали, да ги огласява по всички. Ако не огласява,
респективно да не ги огласява по всички производства. Може ли да подозираме тук и антикорупционната комисия, всъщност пред която са дадени тези показания? Сме видяли през годините и последните месеци, че тя също действа така доста избирателно. Там се работи в взаимодействие, така че всички замесени там имат отговорност към това, което се случи, но не бива да се подценява пък и съдържанието на тези показания, но то в момента се разглежда само в един аспект. Ако правилно чета тези показания, там виждам инициали на гранични полицаи и то на ръководни постове, които лично аз преместих, да кажем, от капитан Андреево и сложих да служат на другия край на България, защото имаше твърде много данни, че са замесени в най-различни форми на контрабандни канали и други подобни. А не може ли, прекъсвам ви, но не може ли в такава ситуация човека да бъде уволнен, а не преместен на друг канал? Не може, защото нямаме доказателства. Преди да съберем годни доказателства, ние не можем да уволним един човек. Има си изисквания, законът е ясен. Когато имаш ясни и категорични доказателства, тогава може да пристъпиш към уволнение, към образуване на досъдебно производство. Но пък когато имаш страшно много данни в дирекция вътрешна сигурност, която се грижи за чистотата на служителите на МВР, така да кажа, за това, че те няма да бъдат замесени в каквито и да е противозаконни практики. Когато тази дирекция ти докладва за един служител, че за него има твърде много сигнали, системно постъпват сигнали, в една и съща насока са сигналите. Преди да събереш доказателства, не можеш да го уволниш, но не можеш и да го оставиш да прави това, което е правил. Уверявам ви, че когато преместих този, а и не само този служител, много внимателно са били наблюдавани да не създадат други канали на други места. Но след като си тръгнах от МВР, дни след това, тези служители се върнаха на местата им и работиха там. И за мен е много интересно по повод показанията на госпожа Банкова. Да, господин Асен Василев дължи обяснение, но обяснение дължат всички, които стояха за това правителство. Тук се визират много мащабни практики. Практики, които засягат много сфери на държавното управление. И когато си бил част от един такъв кабинет, а там не беше една политическа сила или един човек, всички, които са участвали в този кабинет, дължат обяснение и те не могат да се разграничават от собствените си министри, не могат да се разграничават от хората, които са назначавали, както направи, впрочем, Калин Стоянов по отношение на Живко Коцев в МВР. Припомням, Калин Стоянов при назначаването му каза, той е лично мой избор, мое решение, аз стоя зад него. Когато после Живко Коцев стана и беше привлечен там като обвинен, защо не пое отговорност Калин Стоянов, след като това е лично негов избор и той стои зад него? По отговорност, като стана депутат от ново начало. Когато твърдиш, че това е твой личен избор, редно, нормално е, морално е да поемеш отговорност за действията на хората, които си посочи. А не ви ли звучи режисиран този разпит? Така по отговорите, които са давани. Сега, колко е режисиран, аз не мога да коментирам, защото как се води разпит, предполагам, знаят повечето хора, но ще припомня, разпита се води по един начин. Разследващия задава въпроси, този, на който се задават, отговаря. Разбира се, той се води по въпросите, които му се задават и разбира се, разследващия може да насочи разпита в най-различна посока, но той не може да повлияе пък по същество на отговорите на този, който разпитва. Кой печели от изтичането сега в този момент на този разпит? Никой не печели, според мен, руши се доверието в държавността. Ако някой си мисли, че може да се дистанцира от тези събития, сочейки едно или друго име, аз отново ще кажа, според мен недопустимо е да си бил част от една управляваща коалиция, тя включваше 3 политически сили, и да се дистанцираш от това нещо или да го сочиш с пръст други хора, като единствени участници, а себе си като човек, който няма нищо общо, или политическа партия, която няма нищо общо с тези описани там практики, които впрочем са доста срамни и нетърпими. Споменахте Живко Коцев, към него прокуратурата снизходителна ли ви изглежда? Той е единствен от хората обвиняеми, който не попадна в ареста нито за миг. За мен е чудно и странно защо прокуратурата в МВР ограничи действията си до Живко Коцев, защото аз съм чувал от много служители, че пред кабинета на Бойко Рашков друг бивш министър е стоял със същите тези хора многократно. Придружавал ги е там, демонстрирал близки отношения с тях. Та странно защо този човек не фигурира никъде, фигурираше единствено Живко Коцев. Това е едното странно нещо. И второто странно нещо, отново ще кажа,
е това, че този, който твърдеше, че е назначил Живко Коцев, не пое никаква отговорност. Не е правилно така. Когато си политическа фигура и когато си направил определени назначения на най-висшето професионално ниво в една система като Министерството на вътрешните работи, когато си поискал да бъде освободен достоен главен секретар, какъвто беше Петър Тодоров, на негово място сам си предложил човек, заявил си, че е лично твой избор. Когато този човек бъде замесен в нещо подобно, във всяка цивилизована, нормална държава, която следва ценностите, които твърдим, че споделяме и ние, този човек, който е направил такъв избор, си подава оставка на секундата. Така знам аз и така съм виждал многократно да се случва. Намесват ли се в момента през този изтекал разпит прокуратурата и антикорупционната комисия в политическия живот? Това не е първия случай. В предизборната кампания станахме свидетели на немалко случаи, в които бяха замесени държавни институции, включително и тези, които споменахте в хода на предизборната кампания. Бяха замесени по един доста груб начин. Бяха извършени редица нарушения, закононарушения, недопустими според мен. Така че Какво това не е визирате? единствения пример. Визирам това, което се случи с активиста на ДПС, извинявайте, господин бяга ми името, да, господин Ибрямов. Там, например, чух нещо, което мен като юрист ме така кара да изпадам в ступор, че видите ли, ако извън процесуално се следи и подслушва един човек, няма проблем. Няма проблем. Проблем има, когато това е процесуално. Аз, четейки българската конституция и закони, и като юрист мога да кажа, че единствено законосъобразно е да се следи и подслушва един човек в случаите разписани в конституцията и в законите. Това са процесуални случаи. Това са процесуални производства, в рамките на които е допустимо да бъдат нарушени конституционните му права. Да каже нещо обратно съда е изключително шокиращо за един юрист. Също много показателен беше случай в Хасково, когато съда се оттегли да заседава дали да задържи един друг активист на същата политическа сила и на практика го остави в ареста без да има определена мярка за неотклонение, задържане под стража дни наред, за да вземе решение. Да. Това също е абсолютно недопустимо. Не може по подобен начин да се забъркват държавните институции. Тук ще спомена и Върховния административен съд, който беше забъркан в казуса с регистрацията за изборите на тези коалиции, които съдържаха в името си абревиатурата ДПС. Така че държавните институции трябва да бъдат неутрални, да бъдат подчинени на закона и да мерят с еднакъв аршин в такива случаи. Показа се, впрочем, че в условията на така моделиран служебен кабинет след конституционните изменения, това очевидно не може да се случи. МВР и търговията с гласове. Видяхме ли там адекватни действия и противодействия всъщност на тези явления, изкривяването на вота? Най-красноречивата оценка за това, което се случи на тези избори, и тук отговорност носи не само МВР, след малко ще обясня и ще поясня тази своя теза. Най-красноречивата оценка е искането на много политически партии този вод да бъде касиран и излаганите аргументи в тази посока. В най-новата българска история няма друг такъв случай, няма друг такъв пример, няма друга такава ситуация, в която партиите се обединяват около виждането, че този вод очевидно е проведен при множество нарушения, резултатите от него не могат да бъдат зачетени и има основание да се иска касирането му. Първо. И второ, изключително категорична и ясна оценка на това, което се случи, даде и президента. Аз подкрепям изцяло казаното от него, че за съжаление това ръководството на Министерството на вътрешните работи не оправда общественото доверие и вместо да засили по някакъв начин и да укрепи, да възстанови доверието в изборния процес, допринесе за това доверието в изборния процес да е още по-разрушено, отколкото беше при предходните избори, които проведе един настоящ депутат вече избран. Да. Казахте преди седмица, че Атанас Юков, вътрешния министър, дължи отговори защо имало началници на районни управления, които са били принуждавани да излизат в отпуск преди изборите и че в тези райони след това една политическа сила е взела превес.
Казахте, че чакате отговори, ако не ги получите, вие ще говорите. Мисля, че отговори няма, така че време вие да ги дадете. Днес чух в ефир един странен отговор, че, например, началника на районното управление в Сандански бил освободен, за да бъде разбита една престъпна група в Петрич. Доколкото ми е известно, началника на районното управление в Сандански нито е задържан, нито е установена някаква негова съпричастност към тази престъпна група. Не мога да приема такъв мотив за релевантен. И стои въпроса отворен, защо началника на районното управление, например Сандански, е помолен да излезе в отпуск в разгара на предизборната кампания, в дните, в които се осъществяват изборите. Има и втори въпрос в тази връзка. Как се допуснат тези служители в Петрич да извършват тия действия толкова дълго време? И то, доколкото разбирам, един от тях дори е награден така в хода на извършването на тези действия. Недопустимо е една такава дейност с тези мащаби, които се сочат по изтеклите данни, да се остави да се разгръща толкова дълъг период от време. Но аз не намирам връзка между едното и другото. Има данни, че на немалко места жандармерията е изтеглена в изборния ден от рискови райони. Един от тези райони е Пловдивския квартал Столипиново и там е много ясно какви са резултатите. Многократно съм ги артикулирал. Те са за две политически сили. Кои? ДПС ново начало и ГЕРБ. Разпределени са в различно съотношение. Интересното е, че този път в някои от секциите има и твърде много невалидни бюлетини. И интересно е на какво се дължи това. Дали по някакъв начин някой е помогнал на тези бюлетини да станат невалидни или така организацията по манипулиране на вота не е сработила достатъчно добре и избирателите не са се ориентирали правилно как трябва да подходят. Само с шефа на Сандански ли се е случило това? Не става въпрос само. Значи многократни са примерите, многократни са случаите. Има немалко сигнали за места, където след като е проведена полицейска акция спрямо хора, занимаващи се с купуване на гласове, е имало подобни случаи на молба към тези полицаи или да излезат в отпуск, или да си починат, или да не се занимават твърде много с това. Има ли връзка с това, че примерно шефа на баретите беше сменен, за което всъщност никога не получихме, от тогава нямаме официално потвърждение? Това има връзка с други процеси, както смяната на главния директор на жандармерията, така и последствие смяната на ръководителя на отряда на баретите, така и някои други смени в жандармерията са насочени очевидно към това да могат да се ползват нерегламентирано служители оттам за охрана на най-различни персони, ще кажа. Какви персони? Мисля, че един феномен се охранява по този начин в най-различни хотели, което е абсолютно недопустимо. Тоест, говорите за Делян Певски, който се охранява от полицията. Говоря това, което казах. Мисля, че всички могат да си направят изводите. Наистина ли министър? Недопустимо е на вчерашните събития да се виждат малко полицаи в кадър и видяхме какво се случи, а в същото време десетки полицаи да бъдат насочвани нерегламентирано да пазят хора, които няма никакво основание да бъдат пазени от българската полиция. По този начин се лишават българските граждани от защита за сметка на един или друг подобен на този, който Само един феномен ли се охранява или и друг? Не мисля, че е само един. Не мисля, че е само един, но пак казвам, всички тези действия трябва да бъдат внимателно проверени и съответно да имат последици. Проверени от кого? Има кой да ги проверява, ако са останали някакви правоохранителни органи в държавата, разбира се. И тук отново ще се върна на случая с госпожа Банкова. Нека да припомним случая с действащия заместник министър Йововски. Къде е прокуратурата? Толкова време вече. Там защо не даде отговор, както тук изтекоха, услужливо тези показания. Те по Йововски изтекоха. И до днес, само че не знаем какво се е случило там. И има ли извършено престъпление, от кого е извършено това престъпление, няма привлечени към отговорност, няма внесен обвинителен акт, достатъчно дълго време изтече. Но пък Йововски се охранява не може дела и производства, не може дела и производства услужливо да се държат на трупчета години, за да прецени прокуратурата какво да прави с тях. Може и го гледаме от години. Тогава ще кажа така, не трябва, недопустимо е, нетърпимо е
наказателни производства да се използват за цели различни от тези залегнали в наказателно-процесуалния кодекс. Наистина ли министъра ще наруши, вътрешният министър би нарушил 2 закона, повтаря той, ако каже за кои партии са купувани гласове? Категорично не. Аз съм оповестявал многократно. Тук не говорим за някакви данни, оперативни, следствени или други подобни. Тук говорим за следното. Когато ти се докладват тези сигнали, а те ти се докладват, се докладва информацията налична там. Ние не говорим производство по производство, за да попречим на някое производство, а обобщаваме информацията и запознаваме обществеността с нея. Отново ще кажа, за мен един вътрешен министър трябва да бъде на висотата, да може да има така доблестта, смелостта да запознае обществото с това, което се случва. Чи е в този смисъл вътрешния министър? Видяхме и какъв доклад предостави на президента. Не мога да коментирам, че е вътрешния министър. Той знае, че е, но ако се върна на доклада, който споменахте, той показва, че вътрешния министър не желае да се отчете реално нито пред президента, нито пред председателя на Народното събрание, нито пред служебния министър-председател, когато напишеш 5 странички, в които няма никакво съдържание. Това показва ясното нежелание да дадеш отчет на 3 големи в държавата и тогава възниква въпроса на кой се отчиташ и пред кой се отчиташ, след като не го правиш по надлежния начин, съдържателно и ясно пред президента си, пред министър-председателя си, пред председателя на Народното събрание. Не искам да спекулирам с предположение, всеки сам може да си направи изводите. А трябва ли да се касират според вас изборите? Самия факт, че този въпрос се поставя, самия факт, че станаха обществено достояние толкова много нарушения, подрива цялата легитимация на законодателния орган. И едно такова положение, когато общественото доверие беше ниско в изборния процес и преди, сега е сринато до нива напълно да се делегитимира Народното събрание. А това е основният, върховният орган в държавата. Когато е делегитимиран върховният орган в държавата, всеки може да си направи извод какви са следващите стъпки и последици, ако незабавно не се вземат мерки по укрепване на държавността, по преустановяване на такива явления, на които станахме свидетели на последните избори. Аз мисля, че сме много близо до момента, в който ще наблюдаваме пълен разпад на държавата. Ако се касират и има други избори, каква ни е гаранцията, че няма да се проведат по същия начин? Аз мисля, че при тази уредба, която се прие с 6-та поправка в Конституцията, тя показа на 2 пъти, че при нейното действие не могат да се обезпечат обективни и честни избори. Когато служебните министри, ангажираните в изборите, и понеже обещах да кажа, че това не е само вътрешния министър, това е министър-председателя, това е министъра на иновациите и растежа, който беше определен да отговаря за изборите, това е министъра на електронното управление. Та когато тези министри не са неутрални, не са излъчени от някой, който не участва в изборния процес, а напротив, излъчени са от политически партии, които на времето са избрали министър-председателя, който ги е посочил, тогава няма как очевидно да подходят независимо и безпристрастно. Но ето и в нашата реалност, ако президента назначава служебен кабинет, той очевидно се кани да влиза в политиката, така че той също преследва... В нито едни от изборите, които минаха, аз бях участник в 4 служебни кабинета, в нито един от тези избори президента не е участвал под никаква форма в изборите. И самите резултати, впрочем, много ясно говорят за това, защото тогава нямаше подобни изкривявания, които придобиха нетърпими размери в момента. И това мисля, че всички го отчитат, дори не е нужно да го дискутираме. Времето ни напредна, но не мога да не ви попитам за изборите за главен прокурор и за председател на Върховния административен съд. Още няма кандидати за вас. Кандидата за главен прокурор е ясен. Адвокатурата повсеместно протестира. Видяхме така интересни кадри от страната. Каква е вашата прогноза? Какво ще се случи след изборите? Защото явно те ще бъдат проведени. Аз не бих искал да прогнозирам, но ще апелирам и към Висшия съдебен съвет, и към всички, които имат отговорности към този процес, а то не е само Висшия съдебен съвет. Отново ще припомня, Народното събрание, съдебната власт не са излъчили своите представители във Висшия съдебен съвет, не са го попълнили. Така че апелирам и към тях. Избор в този състав на Висшия съдебен съвет, на главен прокурор и на председател на Върховния административен съд не бива да се прави по много причини. Първо,
морално се дискредитира този Висш съдебен съвет нееднократно, но най-фрапантният случай беше с назначаването, ще кажа, това не беше избор, и освобождаването на господин Гешев като главен прокурор. Това се мултиплицира в момента в тази ситуация. И тук ще припомня на органите, които твърдят, че имат право да излъчват кандидати, да кажем, за главен прокурор. Не, те нямат право. В сферата на държавното управление това се нарича правомощие, то е едновременно право и задължение. Не мога да се съглася, че единственият кандидат достоен да участва в съревнования за главен прокурор е господин Сарафов. А особеност при господин Сарафов е, че той ни предлага, включително и в концепцията си, още от същото, прокуратурата да продължава да работи. Мисля, че българските граждани не искат прокуратурата да продължава да работи по този начин, по който наблюдаваме вече при последните двама главни прокурори, на които той беше заместник. Ще припомня, ако някой не знае. И господин Сарафов дължи отговори на много въпроси, като се започне от въпроса, след като категорично отрече, че ще се кандидатира за главен прокурор, какво и кой промени мнението му. Той не обясни за снимката с Пепи Еврото, едва ли единственото му виждане. Каза, че е нагласена, да. Ами, нека да обясни на обществеността как е точно нагласена и в кой аспект е нагласена, за да може да се възприеме. Редица теми бяха повдигнати, свързани с неговите морални качества. Той нито излезе публично да защити концепцията си, нито излезе на някакъв публичен дебат. Ще защитава пред Висшия съдебен съвет, когато не мисля, че там е мястото. Фигурата на главния прокурор е достатъчно значима за всеки в държавата, за да се заключи дебата в рамките на останалите малцина членове на Висшия съдебен съвет. Това вероятно се отнася и за председател на Разбира се, абсолютно огледално се отнася и за председател. Не може един орган, чието членове с отдавна изтекал мандат, да предприема такива решителни стъпки. Да, той трябва да поддържа, образно казано, жизнените функции в съдебната система, но не и да прави избори за следващите 7 години на двама от тримата големи, забележете, при положение, че така са предвидени мандатите в Висшия съдебен съвет, че един състав да може да избира максимум един от тези трима големи. Сега в случая се оказва, че един състав веднъж избра, веднъж освободи, пак ще избере и иска да избере и председател на Върховния административен съд. Според мен това е недопустимо и правно не е допустимо. Разбирам, че времето ни напредва, за да обоснува тезата си, но правно също не е допустимо, защото се забравя принципа за мандатност и когато се приложи принципа за мандатност, мисля, че здравия разум налага извода, че не може членове на този орган с отдавна изтекал мандат да пристъпят към избор на ръководители на прокуратурата или на висшите съдилища. А те сега се канят да направят и Георги Чолаков изпълняващ функциите, което също така... Тук само ще припомня, че изпълняващите функциите не са титуляри. Те също спират да участват, както всъщност се случи с господин Сарафов в работата на Висшия съдебен съвет. Неговата численост спада все повече и повече, става критично малка и с още по-голяма острота, понеже има и незапълнени мандати, с още по-голяма острота се поставя въпроса и за неговата легитимност и за възможността да изпълнява функциите си успешно. Добре, много ви благодаря за този разговор. Благодаря и на вас. Четете сега.